Здравейте, приятели, аз съм Кулбой. Днес с мен е Пацо. Леохо. Да, Леохо. Ето, Така, ето го него. Той ще е като мен, само че има червени очички, тук, както виждате на крипъра отзад. Така. ето го крипъра отзад и кипет само. И мисля, че, да, Ние сме нещо като братя, ама само по скинове, не по друго. Да. И сега ще излезна надвънка да ме види, защото тук е долу, в моята къща е много тясно. И Кулбой се съгласи да живее с мен. Тук малко да светнем, бе. Всъщност това е основата на къщата. Да, тук ще трябва доста парички за рез. Ние направихме един клип, ама са преба, като го спрях. И се прецакахме яко и съжалявам, че го изпуснах ти. Той не беше много як, ама все пак Биваше. то ще е по-як от толкова е. Аз ще да посъбера малко кост. Събери, дърво. И да потърся айрон. Да бе, ще търся само в мините. Да. Имаме мина потърся айрон, защото ни трябва за да направим такова, за да направим големи гъбки. Сега ще събера малко дърво и да изпеча пясъка. Да има нещо такова. Нямам да спи. Знаеш, няма да направим много дълъг клипа, някъде към 10 минути, защото трябва да се качи все пак. За един ден поне ще се качи. Един ден е прекалено много. И половин ден няма, няма може толкова, те не се качва толкова бързо клиповете. Знам. И то клип ще е скучен. Омага! Цепът на светкавици. Виждам. Ама не виждам да ти... Нищо. Не виждам да сме. Мале, ако имаш и сървъра такъв пугин, където да чупиш един път от дървото един път и то да ти падне цялото. И това много е яко, ама... Това се казва такъв, как беше? Как се казва този пугин? Пугин, ама... Какъв не знам. Не знам. Това как се казваш самия пугин? Добре. Да, но... То и аз не знам. Посмотриш. Аз го забравя. Не знам. Не е важен. Не, да. Когато Аз събрах 7 кол. Ма тук няма мобове, бе. Това... Да супер преебано е, откъде ще си вземем костен прах сега? Ще ни растат растенията само на светлина и вода. Аз си говоря, че за това Стана ден. знам, там се дейнаха го. Ема тъпа работа, бе. Намерих си къщичка за гриф. Почествайте, има бедрок. Как така, бе? Супер приебано. Оле, виждам някакъв, който ми тича към холма. Аз грифам къща в момента. Аз май си. Ша-ла-ла-ла, влизам си злом. Ша-ла-ла-ла, влизам аз в злом. Има си втора врата. Не трябва. Добре, честно ето ти къде си бил отишъл. Ма ти си заобиколил. Чуй нещо, трябва да донесеш един трябва да вземем майран, да донесем да вземем холпър и количка и релси. Аз ще до шопа. Аз ще видя колко мъни имам.
Имам 66. Оле, 100 е... Оле, 100 кинта, 3 айрон. 100 кинтари, бе, скъпарници. Аз имам $45, бе. Ба, Един диамант също струва 100 майна. много искате. Аз сега съм в банката да си взема парите. Оле, и ти отиди в банката да си вземеш парите. Оле, получих още $66. Оле, Аз ще използвам аз ще използвам трета национална банка. какво? Имам пак $66. Аз имам пак 45. Аз имам пак 66. Тази машина е развалена. Абе, тъпа машина, искаме си парите. Искам още пари, нали имаш 66 сега. Нали ми даде още 66, искам още, бе. Това си. Не е честно. Сигурно вече имам 120. Админе! Къде си, бе, човек? Трябва да си вземе парите. Са да бия с ръка в окото. Това не съм аз, бе. Стабил с Морков. Откъде? Не, бе, взех само 4 моркови, един го изядох. И са бак. Загубихме къщата, нали? Загубихме къщата. Загубихме една къща, нали? Какво? Отиди до нашата къща, да се телепортна до тебе. Ти не си ли хум? Сет хум. Не. Не, давай. Да пращам ли? Thank you. Сега ще сетна хум долу. Я събери малко друго. Абе, ти събери дърво, защото нямам бразва. Аз ще имам до мината. Това не ми е мината. Ево тук почне и надолу. Ей, сега имах един X-ray. Да, ясно. Ма това ще е много тъпо. Оли, я питай модератора дали ще може да ни даде пари. Модераторе и така. Чак малко. Банката за 20 минути не ми даде и пара. Оле, даде ми 1000 кинта. Той! Да. Иди на Warp банка. Какво вика? Не ми дай една пара, верно. Мен. Да бе, аз съм си парите, дет ми даде тоя. Бех ми даде админа. Не той модератор. Но тази банка, казвам ти, развалена. Дойде ли да купа холпър?
Чай бе, Warps. Хотел, Jail, Miner, Nether, PvP, Sell, Shop, SMS. Warps Hop. Излизам да видя другите шоп. Изход 4, Кайрон колко е? Ей, тук е нормално. Здравей, мамо. Пара. Не знам.